Здравейте, приятели! Аз съм Кристиян. Днес ще ви покажа втори епизод от Survivor. Лошото е, че от миналия клип, дето го направих, ми се бъгна сервера и сега си направих нов. И не снимах нали от началото, защото ще да е тъпо някакво. Не знам, защото така и някакво ми крашна и повече. Изтъри ми се просто и някъде. Не знам какво стана, бе. И сега си направих нов. И направо започвам тук да снимам горе-долу как се развива, защото е тъпо, нали, пак да снимам как се развивам, докато се вреда, докато се направят, се намеря място и затова снимам от сега. Така. Сега ще ви покажа мината. То аз попаднах в друга мина. Ето сега ще видите. Тук пък няма нищо. Опиум. Като да си изкопвам желязото, си го взема. Айрона. Надявам се да има айрон. Повече. Се кача горе да го обработи, да го. Не знам колко айрон е, мисля, че да, 5 и минали път пак 5 намерих. Така, ето. Но не знам какво да си направя, броня ли си направя. Но според мен е най-хубаво броня си направя. Ами дай броня ще си направя. Трябва скоро да ходя да събираме дървесина. И защото ми ме привършване горе-долу. Нямам половин стак. Само тук да си. Хайде. Добре. Оп, нещо пак не кажа. Добре, тук има доста айрон. Доста желязо. Горе, да.
Сега ще се върна си направи факли. Защото като виждате имам само 5. Няма да ми стигнат. Тук видях още айрон, но не знам къде беше. Къде беше това айрон? Имаше още. Чакайте. Да се огледам добре. Къде отиде? Тук някъде трябва да е. Ще се върне, ще видя. Ето го, той е пред мен, мале, ама. Гати човек съм, не мога видя, аз стъпвам, но него не го виждам. О! И злато има. Супер. Аз забрах, че с така кирка не може да се вземе, мале, месна. И ми ще се направя железна кирка. То... О, тук има. И въглища. То въглища си имам доста. Ох, чакай. Този път 10 айрон. Това е добре. 117. Ми с 20 айрон мисля, че е доста. Сега ще си направя шапчица. Значи, къде е железната кирка? Ето я. Ще представя тук, защото ако умра... Дано да е умра. О, чакай. Забравих ведно. Да, наистина ще трябва хора за дървен материал. Ще направя факли. Ще съм две, нямам пръчки. Защо така? Направих си пресечени купли. Надявам се, че ще стигнем за доста експедиции. Хайде, колко бавно слиза. Ох.
Добре, тук има още доста желязо. Ще го взема. Ще свете хубаво. Тук има доста желязо. Така. Ами така, сега ще се връщам. Той тук ли има? Ще да си го взема това. Това е доста надълбоко под земята. Нямам представа колко айрон съм събрал, но сигурно е доста. Ще мога да си набра пълно броня. И някакви инструменти. 16 айрон. О, това е доста. Това е доста. Добре. Така. Остава ми... какво точно трябва да си направя? Добре. Значи панталончета. Това. Така. Тези са няма трябват. Сега е нощ. Трябва да събирам дървен материал. Ще го събера. И така, приятели, аз ще приключвам този епизод. Надявам се, че ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, харесайте го и така. Довиждаме до следващия път.